Заради удължаването на срока за изпълнение на строително-монтажните работи в участъка от пътен възел Мездра до село Лютидол, АПИ съвместно с областно пътно управление започват ремонт на участъка на създадената временна пътна отсечка между селата Крета и Ребърково. Целта е да се подобри експлоатационното състояние на пътната настилка в тази отсечка, която се използва като алтернативен маршрут от шофьорите за включване в обхода при село Ребърково в посока Ботевград. Очаква се ремонтът да приключи в кратък срок.